След 3 дена съм на сватба, от 17 съм на Слънчев бряг на море до 22, от 26 съм на Гърция, на първия ръкав, до 4 мисля, че. После съм от 15 долу на Миконос. Георги! Айде бе, момченце, бе, аз колко пъти ще викам, бе, ще изтървеш автобуса баш за първия учебен ден. Как ни тъй срам, бе? Ей, значи не храни майко същият като баща си. Айде, ставай! Ей, колко пъти ще викам аз? Колко? О, стига де. Айде бе, Георги, бе, момченце, бе, ще изтървеш автобуса, тръгвай! Чакай, дай да ти подлея, да ти вари. С тези оценки нищо не се знае, трябва ти много вода. Айде, поживо поздраво, айде, хващай си партаке, ще заминавай. Дръж, чакай. Ей, тук съм взела една китка за госпожата. Айде, дръж. Айде, Георги, тръгвай, кома гледаш. Добре, де, тръгвам. Айде, жив и здрав и много успехи. Айде, чао. Ох, най-накрая почнато и училище. Сега ще си поживея. Мамо, изтървах автобуса. Абе, Георги, бе! Георги, ставай веднага! Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов, да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал, няма да те чакаме. Неразбрано дете, все последния момент чака, все. Значи, че нямам място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Ела тук да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш тези дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай бебето. Всички ще са бяло. Лято е време за... Добър ден, кажи, Атя. Елати на тази каса, виждате, че колешката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първо места. Има едно място. Колко билета да давам? Един. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има... Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет са 2,50 лева, иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Сега какво да те правя? Трябват моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си разваляте парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Айде бе, Георги, ела тук ми помогни, че изгоряха кебабчета кифтетата. Значи същия като майка си. Никога не идва да помага. Ама само знай да лай. Гледай, изгоряха. Айде, здрави! Здравейте, скъпи мои ученици, учители и родители! Честит първи учебен ден на най-елитното училище в България! Аплодисменти за вас, за всички нас! Нека тази учебна година бъде за пример като миналата година и да сме отново на първо място в класациите за най-елитните училища в България. Аплодисменти за мен, за нас, за вас! Нека да има по-малко двойки, по-малко отсъствия
И повече статуетки за мен, за нас, за всички вас. И да сме отново на първи места. На първо място, по-точно, защото е само едно. И това ще е нашето место. Честит първи учебен ден! И аплодисменти за мен, за вас, иска да кажа учители, ученици и родители. И нека сме на първо място в класациите. Честит първи учебен ден! Нека да чуем първият звънец за тази година. Сега. Нека да чуем първия учебен звънец. Сега. Как беше? Добре ли? Добре. Свободни сте! Good morning, колеги! Тази пак ли почна с английски? Тук само на български се говори. How are you, Petrova? Николаева, защо говориш пак на английски? Нали ти казахме да не го правиш? What's the problem, че говори на English? Аз така харесвам да говоря. Ами не всички знаят английски. Ами, мен какво ме интересува, че не знаят English? Това не е мой проблем. Hi, Караманова, how are you? Тая пари тя брала ягоди в Англия и вече голямата англичанка. Боже, много е angry. Не напразно учениците не я харесват. Окей, Караманова. Вау, монстър. Вау, Петрова, аз бях на холидей. Беше amazing. Аз ще взема да тръвунчивам час. Petrova, where are you going? Petrova? Oh my god. Everyone тук е много angry. Hello, Mrs. Yurdinova! Това е българско училище, не английска гимназия. Oh my god. Защо всички са angry teachers? Георги, айде честит имен ден! Абе, Георги, бе! Бе, защо си още в леглото, бе, момченце? След малко гостите ще дойдат да донесат агнето, дет са пекли цяла нощ. Леле ти Снежи и Чичо ти Петко с Сашко идват след малко. Ти още спиш по пижама. Каните и срам, бе, момченце, каните и срам. Те за тебе идват, не за мен. До 5 минути да си станал и слизай долу да помагаш да слагаме масата да гласим. Добре, идвам. Значи, само се излагаш. Хич не ме интересува, че ти именния ден. Сега ще обършея набързо. Хайде, идвай долу. Снеже, айде, идвай, влизай, тя вратата отворена, бе, влизай, честини, так му изкарах дроп сърмата от печката. Айде, той Георги оправя масата вътре. Сашко, как си, бе, Лелео, как си, бе? Хайде, влизай ти. Айде. Георги, айде, бе!